Здравейте, хора! Днеска ще снимаме в моя канал. Аз се казвам Алтъна. Абонирайте се за канала. Днеска ще пишем домашни. Ще пишем домашни човека и общество. Сега ще се върна. Ето е моята раница. И сега ще отворим да вземем моята тетрадка. Ето я и е много надраскана. Ще вземем един химикал. Ето моя химикал. Шнайдер. И то пише много хубаво. Ето вижте как пише. Вижте. И днеска трябва да пише това. 3 пъти трябва да го напиша. И като го пиша един път, ще ви го покажа как. И като го допиша, ще ви покажа как го дописах. След малко ще се върна. И готова съм, хора. Ето вижте. Готова съм. Ето това написах. И тези двете. Вижте, хора, написал го. Следващия път, когато пишем домашни, пак ще направя клип. Ако имаме домашни, пак ще пишем с вас. За това, че това беше края и довиждане.